Здравейте, Шкетбокс, аз съм Сергас и тук при мен е Азот. И тенис. Един парашутист. Тенис 9-9. И Аз съм Мазен Грифър. започнахме някакво фъкано оцеляване. Аре е там, аре е там. Аре е там, хайде ходи си, тя да събирам дърво. И другото мисля, че и Азот снима. Да, сними аз. Дрете го тръцели. Да Той гледа. го каза вече, така че. Чао. И ще долу ще оставим допълнителната информация, линк за неговия клип от неговата камера. Неговата камера мага. Камерамен. Я ще остава за неговия. Защото не Скама. знам, снимаме, ама тенис не снима, разбира се. Ще снимам, когато стане нещо епично. И очаквайте моят клип, когато най-сетне се качи, защото чакам вече ден. И И те съм- сигурно няма да идва с нас за пещерите, защото го е страх. Не, все ако не се всички. Просто ме страх от хим. Хим! Мога, човек. Mr. Hirobra! So have a nice house. Аз ще живея на дърво. Елате тук, защото е яко, има нещо като... Аре на планината или на някое дърво. Елате тук има нещо като езерце, леле, де съм. Да, и вече съм в FP. Юпи! Айде на отнова дърво, ето там. Елате. Аз съм епичен. Гледайте ме, дами и господа, аз съм супер гроз. Елате. Живее. Ме... Айде. Няма да ме изнасилиш в една тъмна уличка. Помага! Само да си оголемя екрана, защото мой да не се вижда много добре. X. Да, това не е X-Ray. Кой? Това не е X-Ray, просто F3 ми се е бъгнало, да знае, това не е X-Ray. И Не, това не е X-Ray, да. И това не е X-Ray. Аре, тук И това не е X-Ray. не си го и помислете. Това не е X-Ray, да знаете. Това просто някой ми се бъгва мапа, ето. О, бъгна се мапа, ето, вижте. Тук лампи гасат, включват се, вижте. Всяка се фенерче. Това е. Тук е много грозно. Малко ни е. Аз ще направя крафтинг тейбъл. Гледай, Бекс. Ай, крафтинг тейбъл. И Удар. хората, какво да очакват до вечера, на какво епизод? Ще го направим, че му забърих името. Какво? Може би. Нема столте блок. Между другото, само по-щастлив не мога да бъда, защото си оправих фраса и вече Уено, леле, уено. хората се чуват. Става нос. О, Сега но! си направя меч. И някой има ли кирка? Имам саплинка. Браво. Who the fuck cares? Да пеш. Сега ще засадим тук дърво. Мада. Аз засадих дърво и отивам за храна. И тук е супер тъмно. О, виж колко гъби, бе. О, лагна. О, камък. 3 гъби с един хитома гъба. ти беше. Ай, някой ми даде камък. Още две де. Още едно. Това дърво расте по въздух. Ай, някой ми даде камъче. Камъче, дай ми камъче. Имаш камъче, знам, че имаш камъче. Дай ми камъче. Аз нямам кирка, бе. Дай ми камъче! Как си го е? Супер. Пъче, бе. Yay! Ще си направя меч. Уфси. Уфсиче. Овца! Чувам нещо. Това може би е зомби. Овца. Зомби овца! Две овци. Овца! Той са бибе. Сега ще избия. Не бяга. Кой Така, те избих такова, я, брато? дай, господа, съм Кой да търси вълшебник. такова? Вълшебник. Може и там има кол. Човек, тази овца е нинджа. Тук е пълно с овци. Овци. Аз намерих и пъмпкин. Аре, още една овца и още една. И още една. Я Аре, изпитам бе. дърво. О. И айде, Човек, тямаме. има 1 милион овци. О, как не са ги. Манго овца. Манговца. О, да, велик си. О, вилич. Тук паяк. Вилич, Ето, яко. вилич. Паяк, умирай. Вилич. Вътре, чакай, къде си аврото? И аз вземете нещата, ще ви телепортнат. Не! Чита Как- мазен! Защо? Не ме Шит, телепортва. Паяк ми даде. Аз понеже нямам може да си X-Ray, крафтам затова меч. ще дойдем, понеже нямам X-Ray. Не. Не, аз така просто, понеже нямам X-Ray, затова ще дойдем по-бързо. Ой, да Нека се... да постигната ли си? Да. И намери вилич. Я, Вилич! Изобщо не съм го чаквал. Понеже нямам X-Ray, разбира се. О, не. Някой, ако има храна.
къщите, дето има вътре диаманти. Ти намери ли люде? Ай, телепортните ме. Защото не виждам паят. Супермен! Спайдермен. Там има Крипър, Спайдермен. Както и зомби. Аз съм някакъв пич рейнджер. Тарам. Така, малко съм Там the fucking ranger. Крави. След О. малко им знаете, видите бокс. Вие може да гледате ето този. И аз сега ще умра, защото съм пич. Да, мене тук изнасилват. И тук някакъв Шиман. Абе, какъв е този скелет, бе? Ще използвам древната техника на майте. Бива човек! О, някакъв Шиман. Паяк, мри бе, човек. Копирайт Ивчо. И, дами и господа, имам айтемите за лък. Аз тук намерих жито. О, между другото си пусна малко малоша, това е да различа. Абе, ай стига, ма стрелях ти, бе! Но! Защото бе. Емец! Както и да е. Тук съм назем. О, мага, бе, плешивци тъпи. Опа, не. Пряко и телепортираме. Надявам се, че сте се наслаждавали на тези плешивци тъпи. What the logging? Бе, това е вече моята къща, бе. Махай се. Още някаква крава. Аре, искате ли се заселим в селото? Искате ли? Ай, временно. Ами, аре, не знам. Още един паяк. Ей, от тебе ще взема стринг. За да си направя още един мил. Добре. Като няма... Това няма никакъв смисъл, защото тук съм при врата. Те тъпи ли са? Мейди in China са. Толкова ли си взе? Нека да грам на крипито. Не, Някакъв Шиман. скелет О, на мамко. трябват ми стрелите ти. Майка. Да, имам 2 стрели, дами и господа, аз Но съм на добър. врата тук няма ли има? О, някой да го направите ли? Всеки да се засели в друга къща. Дами и господа, аз намерих айрон. Това беше fucking impossible. Какво изнасят на това? Направо Някой пак Така ще нещо много ми кефи, не знам. Ей, куче! О, да, имам си приятел. няма да се засилваме. Аз имам даже приятели тук, брато. Мама ви... Аз чу. О, И аз си Сори, че крафнах. се затворих вътре. Можеш. Пуш, върти. Екшонмен. Мама. Куче, стой тук и пази. Ще спирам ти образувам шимари по цитати. Ще Спирам. заселваме ли тук или не? Не знам. Аз като крафтинг тейбъл си направих хляб. Яб. Хлебец. Крипър! О, Лата. И че само го ръшват. Лата гърмене. Лата гърмене. не ме телепортвайте, тук има крави. Обери ми нещата, проще ми. Е, пати бъда да въртавато. Нещата. Аре, кърпа латка да. Да ти вземем ли нещата? Взимай ги. Ту-ту-ру-ту-ру-ту. Той пак крада. Умирай. Ето, Аре, стига с... Това водата, бе. Букук само ме гледа. Майка ти, крава тъпа, умирай. И това, дами и господа, е познато като Ивчо Рейч. Чуваш? На майките кравите. На кравите. На майките кравите. Very professional. На Ами майките кравите. там някакъв кейс там подобен. Изнесох. И някакъв странен звук, дами и господа. На майките кравите. Аз не Майка го чувам. Петрекс. И аз сега се пребия. Дами и господа, аз съм на точно Пребития. кръв. И сега ще използвам моята световно Черна известна. вълна. Това е селото на черните негри. Изнасох, ти опрасе направо го преди. Не, че съм расист. Кол. Уу. Аз тук животни, Аре, Ама ти крипърска. Ама ти крипърс. Колко жалко, ще Това е бъде желаем. Айде да си взема материалите. Да, и в 12, в новия Майнкрафт ще може те вилджерите да правят бебета.
Малките вилиджери са много грозни, да знаете. Но аз мисля да направя ревю. Да. Ревю на С малко. мен тенис 9-9. Такова... И дами и господа, ето го Къде сте, лъкът. бе, брато? Вечен. Не знам, аз съм на Мамикс. Аз Много тук това е как се брам. Всички трябва да се съберем. Да... Ома гън на бета ми издига, брато. Пикнах през дъжд. На бета ми издига, брато. Маджик. Маджик от чека да Защо? На бета ми Това трябва да го това трябва да го кръстиме оцеляване с тапаци. Да. И в случай ти си тъпак. Да, И не оцелявам с теб. точно така, ти си тапак. Брам колко. Добре, лито би парсета. Това не е оцеляване, не само читване. Ти читаш. Аз тук си набавям Да, материал. бе, тази какво направо, че на бета ми издига. С истинска кирка. Трябва да тъпа при мен. Намерих тикви, може да си сложим на главите и да се правим на Хиробрайн. Да се прави на Herobrine стик и много, много професионал. То Хиробрайн като сложиш тикви изглеждаш като нас. Абе. Нали ще ми лагал. Да, и някакви малки бебешорци бяха написали някакви коментари там. За Хиробрайн един вика, не обиждате Хиробрайн, но той е един много добър играч. Да, това бях го такива пратил баци вчера в мисли. дискусията. Как съм се смял само. Някакъв друг вика, абе и Беше тапаци два- и Хиробрайн е същество, някакви такива. Бе. Бати. Той Herobrine ме гази сам. Няма казвам тази тайна, но... Ние сме приятелчици с него. Да, бе, вчера пихме кафенце. Да, е. Брато, редника се заселваме, бе, брато. Клипа стана 1000 години. А още не сме заселили. Клипа стана 1000 години. Свободен да Very professional.